дясно, ляво, ляво, ляво. Основната цел на Монтесори терапията е естественото учене или по друг начин казано, децата играейки и изпълнявайки забавни дейности да придобият различни умения и знания. Чрез тези материали те придобиват умения да се хранят самостоятелно. Тук имаме едни дървени рамки, посредством които децата се учат да се самообслужват, да се събличат и обличат самостоятелно. Един материал, който развива финната моторика, трипръстовия захват. Когато детето усвои това движение, то после много лесно ще може да държи химикала и съвсем по естествен начин ще се научи и да пише. Това са Монтесори материали, така наречените сензорни Монтесори материали, измислени от самата Мария Монтесори и в този си вид изглеждат вече 100 години. Тези материали отново по един естествен начин карат децата да се запознаят с основни математически понятия. Посредством работа с розовата кула и червените пръчки, както и с кафявата стълба, те научават за понятия като обем, размер. С тези материали децата могат да работят единствено в центъра, тъй като са изключително скъпи. Носят марката Монтесори, поръчват се от чужбина и нашите родители не могат да си позволят да закупят специфичния материал, за да може работата на детето да продължи в домашни условия. Той е Сладур, а другия моя брат близнак. И двамата ходят на Монтесори терапия и много им харесва. И има голям напредък. Значи едното детенце, казва се Дамян, е с ДЦП като диагноза. Тук много му помагат за движението на ръчичките. Много му харесва. В началото, като дойдохме, той можеше да прави много малко неща. Сега вече се социализира, много свикна с момичетата, много му харесва тук. И вече даже познават цветовете, като постижения. Тук хората са вътре в проблема. Много са контактни, имат подход към детето. Той просто тук е с всичките приятели. Много се надявам да продължат да намерят спонсор, който да им помогне, да продължат да развиват дейността, защото е много важно за децата с увреждания да имат място, на което да играят. Те сега се учат тук, учат се под формата на игра. Това е много важно, защото има други места, където може да се научат тия неща. В детската градина имаме ресурсен учител, който се опитва да ни покаже нещата като учител. Обаче тук под формата на игра е много по-лесно, по-бързо се запомнят неща. Аз работя с Алекс, който е с диагноза детски аутизъм. От 4 месеца посещава нашия център и в началото, когато започна да идва, когато влезе в Монтесори средата, много трудно беше за детето да свикне с новата обстановка. Плачеше, постоянно се държеше за майка си, отказваше да бъде с други деца в стаята, да се включва в игрите, в песните, отказваше да следва инструкции. Но постепенно детето започна да се приспособява. Всяка една дейност му беше показвана чрез метода ръка върху ръка и започна полека-лека да следва инструкциите. Започна да се социализира, вече участва в игрите заедно с другите деца, обича да танцува, по време на песните също участва. Работим също за развиване на финната моторика при него, захвата, концентрацията, развиване на наблюдателност
Оставя без майка си вече в центъра, работим индивидуално с него и започна да сортира цветове по аналог, което в началото беше абсолютно невъзможно. Започна да придобива умения за обслужване, пресипва много добре. И изобщо материалите, с които са в Монтесори средата, постепенно се включват един след друг, все нови и нови неща за него, като детето се справя все по-добре. Аз съм родител на дете с специални нужди и не говори, не разбира всичко. И се учим двамата в къщи как да работиме. Аз се радвам, че успяхме да се включим с тази програма и ние да участваме, и моето дете. Ние сме за това, за да им помагаме, обаче един родител не знае всичко, за да им помага, както специалистите. Моя син от начало, като почнахме да идваме тук, плачеше, не искаше да остава. Повече от половин час първата седмица не сме оставали. С течение на времето той му хареса и сега си прави всичко, играй, ходи и при други деца, прегръща ги, така свикна с общуването. Нищо, че не може да говори. Мартин е на 5 години, работя съвсем отскоро с него. Макар и на тази възраст, той все още не може да говори добре, има много беден речников запас. Това е и причината да посещава нашия център. Притеснението на родителите, че езиково-говорното развитие на детето не съответства на неговата реална възраст. Започвайки работа с Мартин, той беше предизвикателство за нас, защото не желаеше да общува с нас, търсеше основно присъствието на познати за него хора. Той посещава центъра с още 2 дечица от неговата група, но постепенно наистина започна да има доверие в нас и започна да използва думичките, колкото и малко да са те. При работата си с него сме се насочили основно за развиване на финната моторика, тъй като тя е пряко обвързана с езиково-говорното развитие на детето. Той е много концентрирано дете и наистина се справя добре при работата с Монтесори материалите. Те са полезни за него, защото го предразполагат, не се чувства притиснат в тази работа. Също така има и корекция на грешката. Той самостоятелно разбира кога е сгрешил, кога се е справил успешно. Също така, посредством тези техники, той научава по много така успешен за него начин основните цветове, основните форми, не чрез обяснение, а чрез познаване. Той може да ги усети, да ги пипне и така вече ги научава в работата си с материалите. Действително, макар и създадени преди толкова много години, тези материали продължават да бъдат актуални и спомагат детето да се чувства свободно в процеса на учене. Една част от нашите деца са с специфични говорни проблеми и с тях индивидуално работи логопед. Центърът ни разполага и с психолог, който консултира родителите и децата. Ето го! Браво! Чудесно! Хайде сега. Дошла една ябълка. Само една. Къде има само една? Същата като тази. Я погледни тук. А сега идват много. Ох, люби. Чудесен! Имам детенци, момиченце на 5 годинки, което е с лека форма на детска церебрална парализа. Посещаваме Монтесори терапия. Какво мога да кажа за тази терапия? Когато чух, лично много се зарадвах, защото при нас най-вече проблема е опорно-двигателен и точно това имахме нужда да не се развие финната моторика. Както посещаваме центъра, детето се чувства много добре, както и аз. Също така мога да кажа, че мога да посещавам заедно с детето терапията и да виждам какво се прави. Съответно, това да се прави в къщи. Детето идва с удоволствие. Отношението на персонала е много добро. Имат много добър подход към децата. Всичко се прави във вид на игра.
Детето си намери приятелчета, идва с удоволствие, играе, прави си заниманията. И има и транспорт, който мене лично много ме устройва, понеже там, където живеем, няма директен транспорт до центъра и трябва да сменя поне 2 маршрутки, докато се предвижим. А това с детенцето е малко трудничко. И най-вече се радвам, че го има в Добрич, понеже не всеки има възможност да посещава центъра, някакъв център специално за Монтесори извън града. Това за първи път се прави в Добрич и откакто се е отворило Монтесори терапията, посещаваме и бих искала да продължи, защото детенцето има доста напредък. Защото се намери приятелчета, вече почна да казва аз мога, прави се абсолютно всичко, което е тук и най-вече, че има много материали, които ние като родители не можем да си позволим всяко едно нещо да вземем. И много ще се отчая, ако се прекрати тази програма, защото има доста голяма полза и има доста дечица. Калин посещава центъра за Монтесори терапия от половин година и ние с моята колежка сме изключително доволни от резултатите, които той е постигнал. Тъй като през лятото детето не посещаваше детската градина при нас, а посещаваше само центъра и ние забелязахме много голяма разлика в неговото поведение. Първата разлика, която беше най-очевидна, това беше разликата в говора, тъй като той, когато дойде при нас, ние почти не му разбирахме какво ни обяснява. Това го обясняваше, започваше да буйства, да удря, да блъска, да се търкаля, той да се наранява сам. А през есента, когато постъпи отново, започнахме активна работа, той показа изключително голяма разлика. В отношение на цветовете и в отношение на природата и на социалния свят, който при нас изучаваме, той започна да показва, че познава някои от професиите, започна да се интересува кой какво върши, започна да имитира, което е изключително израстване за такива деца като него с хиперкинетични разстройства, тъй като те са много бавни и трудни за възстановяване и за приспособяване към среда. А той не желаеше да общува с никого, нито с възрастни, нито с деца. Изключително радостно е за такова дете, тъй като обикновено другите деца, които са с подобни проблеми и не са посещавали такава терапия до сега в нашата практика, нямаме такъв рязък резултат за няколко месеца да се преобърнат нещата и толкова бързо да се социализира детето и дори да напредне съзнание. Услугата беше финансирана в рамките на 8 месеца от Министерство на труда и социалната политика. В края на годината това финансиране приключва, но това далеч не означава, че нуждата от тази услуга в нашия град е престанала да съществува. Напротив, родителите изразяват мнение, желание да продължим да работим с техните деца. Така че поради нуждата, която продължава да съществува и след приключване на настоящото финансиране, бихме желали да продължим да работим в тази насока. Тъй като действително се виждат ползите, самите родители отчитат разлика, виждат в децата, макар и за толкова кратък период, което означава, че наистина би било много добре услугата да продължи да функционира. За мен лично като педагог смятам, че тази работа е изключително плодотворна. Тя трябва да продължи и трябва дълбоко да се замислят хората, от които зависи, че тази работа изисква много дълъг и продължителен период и е добре да се намерят начини и средства, най-вече средства, да се продължи тази терапия и да се разшири обхвата и на децата, които имат дори и малка нужда от подобна помощ, за да могат да бъдат след това пълноценни членове на това общество.